Добър ден и за последната сесия на днешната конференция. Първо ще дам думата на госпожа Йорданка Стоянова, която е председател на Изпълнителната комисия за знак за качество към Българската асоциация по водите. Заповядай. Здравейте, колеги! Надявам се, че ме чувате, макар че сме вече в многокамерен състав. Една част от вас ме познават, други може би не са имали възможност да имат контакти с моя екип. С две думички само ще ви кажа, че в продължение на 10 години до края на 2012 година бях директор на дирекция Европейски инфраструктурни проекти в Министерство на регионалното развитие и благоустройството и реално нашата дирекция изпълни 3 големи интегрирани водни проекти, макар и по предприсъединителната програма ИСПА на Европейския съюз, но с тези проекти ние показахме, че интегрирани водни проекти в ВиК инфраструктура могат успешно да се изпълнят в България в полза на хората и в същото време да се усвоят европейски средства без финансови корекции. А как попаднах в Асоциацията по водите на България? Управителният съвет на БАВ има една кауза, която ми се струва изключително важна за следващите години на строителство на големи инфраструктурни проекти. И тази кауза на Асоциацията по водите е да се осигури качество на строителните материали и по-специално на тръбите, които се влагат във ВиК инфраструктура, така че и възложители, и строители, и бенефициенти, обикновените хора, и на първо място, разбира се, производителите на тези строителни материали, да са наясно и да са мотивирани, че те трябва да произвеждат материали с необходимото качество. В тази връзка ние започнахме преди 2 години една апостолска работа в Асоциацията по водите, която трябваше да убеди една част от производителите на тръби, че те трябва да докажат действително качество на произвежданите от тях изделия. И докъде сме стигнали в момента? Аз ще бъда много кратка, ще говоря по същество и накрая ще ви дам примери от реализираните проекти, които струват 10 години от моя живот. Защо, някой ще попита, защо се спираме първо на пластмасовите тръби? Това ще разберете маничко по-късно, но в тази презентация бих искала да обърнете внимание на 3 ключови думи. Едната е подземна инфраструктура. Всички знаем, че ВиК проектите основно се изпълняват под земята. Приключва изпълнението. Видяхме много слайдове с вече асфалтирани улици. И какво остава отдолу? За момента не се знае. Ако строителят е бил коректен, ако производителят на тръбите е бил коректен, възложителят не трябва да има проблеми. Само че, колеги, в практиката се случват и други неща. Аз съм имала случаи, следствени дела и прокурорски разпореждания за ущърб на финансовите интереси на Европейската общност, за това, че има сигнал, анонимен, че нашия строител в един от българските градове полага тръби втора употреба. Нещо, което вие знаете, че не трябва да се случва и не бива посмъртно да го позволяваме. Така че това е единият елемент от нашата кауза. Вторият елемент. Чухме многократно как варират числата за загубите на вода.
колко много са честите аварии от амортизираната ВиК мрежа? Какви са причините за тези чести аварии? Основната причина е качеството на тръбите, през които преминава водата, независимо дали е питейна или отпадъчна вода. На последно място, но на първо по важност, е цената, която ние плащаме, за да отстраним тези чести аварии. С какви факти разполагаме в момента? Първо, имаме документи за оценка на съответствието само за напорни водопроводи. Като тази оценка се прави на подбрани от производителя мостри. Тук нямаме обективна проверка на съответствие. Второ, за канализационните тръби. Достатъчно е да се представи декларация за съответствие и проверки не се правят по същество. Дори имаме случаи, в които недобросъвестни строители ни дават фалшиви декларации за съответствие. Представяте ли си? Фалшиви, в момента се водят дела за представени фалшиви декларации за съответствие на канализационни тръби. И последното, което е също важно, че липсва физическа проверка на самите материали. На базата на тези факти, каква е дефиницията на това, което ние възприемаме като наша кауза? Дефиницията на знака за качество на БАФ означава поставяне на маркировка на Българската асоциация по водите, с която се гарантира конкретно качество на влаганите във ВиК инфраструктурата материали. И този знак, създаден на базата на тази кауза, ще гарантира, това е, разбира се, нашата дългосрочна стратегическа цел, ще гарантира, че всеки един продукт, който има такава маркировка, отговаря на европейските изисквания и може да бъде влаган не само в проекти с европейско финансиране, но и проекти финансирани от българската държава. Защо се спряхме като първа стъпка на пластмасовите тръби? Имали сме много срещи с проектанти в различни градове на България, в рамките на голяма част от проекти в процес на изпълнение, проекти, които предстоят да бъдат изпълнени. Имаме скептични реакции от страна на проектантите. Но все пак ние трябваше да почнем от някъде. И почнахме с пластмасовите тръби, защото те намират в момента широко приложение в инфраструктурните проекти и имат ясни методики за изпитване, чрез които ние можем да докажем необходимото качество. Разбира се, това е първата стъпка и аз съм убедена, че с колегите от Асоциацията по водите, които ме привлякоха за тази кауза, ние няма да се спрем само на тази първа стъпка и ще разширим обхвата на този знак за качество. Как един производител може да придобие знак за качество на произвежданите от него материали? Той трябва да кандидатства пред Асоциацията по водите и да каже, че има желание да получи знак за качество на асоциацията на базата на конкретни предложени от него типове и диаметри произвеждани тръби. Сключва се договор с асоциацията и след това какво става? Ето ви стъпките на процедурата. Представител на Българската асоциация по водите посещава
производителя или неговия упълномощен представител, за да се вземат проби от този вид производство, който заявителя иска да получи знак за качество. Тези проби са необходими за лабораторните тестове. Разбира се, вие ще видите по-нататък в презентацията, ние подбираме случайно взети проби от представител на асоциацията, а не избрани проби от заявителя. Освен това, докато тече процеса по получаване на знака за качество или ако знака за качество вече е връчен на производителя, асоциацията е разписала ясни правила, с които наш представител може да прави внезапни проверки и да взема абсолютно произволни проби от този вид тръби, които имат знак за качество. Това е елемент от контрола, който ние сме заложили в правилата на знака за качество. След като излязат резултатите от акредитирана независима лаборатория, се събира изпълнителната комисия на знака на качество и преглежда внимателно резултатите от тестовете на тези образци. Ако тестовете на тези образци отговарят на заложените изисквания, комисията има право да гласува и да вземе решение за даване на знак за качество. Ако не отговарят, тя отказва даването на знака. Ето какво се прави, когато заявителя вече е влязъл в процедурата за получаване на знак за качество. Провежда се одитно посещение при него, в което се прави преглед на неговата документация в процеса на производство и по-точно се обръща основно внимание на частта от документацията, която се отнася за контрола на качеството. Втората проверка, която се прави по време на това одитно посещение, да се види в самата лаборатория за вътрешен контрол на качеството, дали персоналът е достатъчно компетентен, за да извършва такива вътрешни проверки и вътрешен контрол на качеството. Третата стъпка от това одитно посещение е заснемане на товаро-разтоварната и складовата дейност на производителя. И последното е да се маркират пробните тела, които ще подлежат на последващи тестове в акредитираната лаборатория. Ето виждате фотоси от складови площи, фотоси от товарно-разтоварната дейност и накрая в дясно имате маркирани вече тръби. Как изпълнителната комисия, знак за качество на Българската асоциация по водите и дирекция знак за качество към БАФ извършват контрола на качеството? Това е заложено в нашите правила. 2 контролни проверки се правят в рамките на една календарна година при заявителя по тази логика и този алгоритъм, който ви показах преди малко. Една внезапна проверка или няколко внезапни проверки, естествено с сигнал или без сигнал от заинтересованите страни. И тук е момента да ви кажа, че всичките тези 3 булета, които съм означила с червено, са част от нашата апостолска работа в момента да убедим заинтересованите страни, че не само производителите са мотивирани да получат знак за качество. Един възложител на строително-монтажни работи, например, от предходните панели, община Габрово, отива на оглед на строителната площадка, има съмнения, че строителят, условно е примера, който ви давам, строителят не влага качествени тръби, тогава възложителя, респективно кмета на общината, има право да ни сигнализира и ние можем и в нашите правомощия, след като имаме действащ договор с производителя за знак на качество, ние можем да отидем внезапно и да вземем проби от строителната площадка.
директно. Втори елемент. Изпълнителя на строително-монтажните работи си има доставчици, обаче преди да вложи тръбите в съответния строителен обект, той също има възможност да има съмнение относно качеството. Строителните компании също имат правото да ни сигнализират и да изискват такива внезапни проверки от наша страна. И не на последно място са контролните органи. Не знам дали всички вие знаете в подробности как се извършва верифициране на разходите по оперативна програма «Околна среда» и по другите оперативни програми, но сертифициращия орган на оперативната програма, това е дирекция Национален фонд в Министерство на финансите, има право да отиде на посещение на строителни площадки и да види как напредва изпълнението на строително-монтажните работи. Те също имат право да ни сигнализират. Изпълнителна агенция Одит на средствата от Европейския съюз, която е агенция директно на подчинение на министъра на финансите. И тя е одитиращ орган на оперативните програми. Тя също прави посещения на място на строителните площадки по време на изпълнението на проектите, дори и след изпълнението на проектите. Тази агенция също има право да ни сигнализира, когато има вероятност за некачествено влагане на строителни материали, респективно в нашия случай на пластмасовите тръби. Къде се прилага знака за качество? Естествено, в цялата документация, която съпътства строителните продукти. От една страна и от друга страна се прави маркировка върху всеки продукт, който притежава този знак за качество. И това е всъщност гаранцията от страна на Асоциацията по водите, това, което господин Иванов каза още сутринта пред двамата министри, че както Камарата на строителите, така и Българската асоциация по водите ще бъдат гарант за качествено изпълнение на големите инфраструктурни проекти. Така ли е, господин Иванов? С този знак за качество ние правим първите стъпки, за да изпълняваме тази роля на гарант. И дай Боже да успеем с тази апостолска работа, към която много хора са скептични все още, така че наистина да бъдем действащ гарант не само за усвояването на евросредствата за интегрирани водни проекти, но и за осигуряване на тяхното качествено изпълнение. Тук имате извадка от материали, които вече са получили знак за качество. Това е първата ни стъпка по отношение връчването на такива сертификати за качество. Няма да споменавам фирмите. Вие ще видите презентацията, ще бъде качена на сайта на Вестник Строител. Те са само за конкретни диаметри, колеги. Това не е цялата гама от производство на Пайплайф или от производство на други фирми за пластмасови тръби. Ето тук момент от връчването на тези знаци за качество. Имаме и друг елемент. При какви условия може да се отнеме знака за качество? Или въобще да не се даде знака за качество? При отрицателен резултат от тестовете в независимата акредитирана лаборатория се предвижда повторно изпитване на образците в рамките на 6 месеца. Най-важното в този процес е, че се задължава производителя да изтегли абсолютно всички образци от пазара и от строителните обекти и да докаже пред нас, че той е изтеглил продукта. Тази санкция, която е заложена в неговия договор, позволява да не се злоупотребява със знака за качество и той да не стане само една хартийка без покритие. Нещо, което ние категорично няма да позволим. Ако при тестовете се получат повторни отрицателни резултати, се отнема знака за качество за срок от 1 година. И като мине тази
1 година забрана, производителя или заявителя може да кандидатства отново. Само ви показвам някои от изпълнените проекти. Това е магистралният водопровод на Русе. За него беше подаден сигнала за втора употреба тръби. За него ние се борихме с една от големите български фирми да докажем, че вложените материали са чисто нови и с необходимото качество. И успяхме. Виждате водопроводни мрежи, канализационни мрежи в Бургас, в Русе, в Димитровград. Ромския квартал Победа на Бургас е средния фотос. И в крайна сметка си позволих, само за да разберете защо съм толкова съпричастна към тази кауза за знака за качество на Българската асоциация по водите. Ето ви резултатите от нашите проекти. 5 пречиствателни станции, 4 от които чисто нови. Бургас рехабилитация на градската пречиствателна станция. Ето ви по отношение на ВиК мрежите. 122 км водопроводни мрежи и почти 70 км канализация. Какво очакваме от знака за качество в дългосрочен план? Това, което споменах няколко пъти, повтарям го последно, повече няма да го казвам, но това изповядваме като ценности ние, да гарантираме качеството на вложените пластмасови тръби. Това да доведе до намаляване на разходите за отстраняване на авария и разходите за поддръжка. И не на последно място, уважаеми колеги, нещо, което в България е трудно, слушах с интерес румънския представител, да гарантираме справедлива и лоялна конкуренция на пазара в България. А не, както всички знаем, се случва и до настоящия момент. Давам ви контактите на колегата ми Маринчев, който е директор на дирекцията Знак за качество на БАФ, който е основният пионер в цялата тази работа, с помощта на другите колеги от изпълнителната комисия. Ние ще продължим да отстояваме тази кауза и следващото, към което ще преминем, надявам се, е да разширим обхвата на знака за качество, не само на пластмасовите тръби, да обхванем и други видове материали. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, госпожо Стоянова. Днеска цял ден сме на вълната строител, инвеститор и проектант. Затова сега ще дам думата на господин Владимиров от Строителна механизация АД. Добър ден на всички. Казвам се Кристиан Владимиров от Строителна механизация АД и в някаква степен искам да ви запозная с това как оперативна програма Околна среда се отрази на нашата работа през изминалите години. Ще бъда сравнително кратък. Строителна механизация АД е създадена в края на 90-те години. Като е започнала с ремонт на строителни машини. След това се е специализирала в безизкопни технологии, т.е. безизкопно полагане на тръбопроводи, както и тяхната рехабилитация. Като ние сме единствената фирма, която е специализирана в тази дейност в България и една от малкото на Балканите. В течение на последните години имаме реализирани много проекти, като служителите на компанията са наградени за техния професионализъм с най-престижната награда в сектора НОДИК 2011 за изпълнение на изключително значим и сложен проект. В сферата на пречистването на води ние се занимаваме сравнително отскоро, но към момента Строителна механизация произвежда част от оборудването,
внася част от него и извършва услуги като монтаж, въвеждане в експлоатация, монтиране на система SCADA и можем да кажем вече, че предлагаме цялостна услуга за пуск на пречиствателни станции за отпадъчни води, както и на такива за питейни води. За оперативната програма мисля, че днес това беше основна тема, аз няма да се спирам, само мога да кажа няколко думи, че всъщност какво направи оперативна програма Околна среда? Тя създаде от 2007 година насам и особено последните 2-3 години една изцяло нова бизнес среда. Това са инвестиции в подземна инфраструктура, изграждане на нови пречиствателни станции, цели водни цикли се направиха и всъщност това е среда за развиване на нов бизнес, както и за затвърждаване на бизнеса, който имаха най-различни компаниите, които работят в сектора. Какво направихме ние? Перспективите в сектора създадоха, както казах, една нова среда и ние успяхме да се включим в нея. Имахме достатъчно опит в изработването на машини за безизкопни технологии, както и в участието на най-различни европроекти, изключително сложни, нестандартни, в най-различни общински програми и това ни накара да си зададем въпроса защо и ние не се включим в тази програма. Имахме всички предпоставки да го направим. Въпросът беше такъв, защо не започнат български компании да произвеждат оборудване за пречиствателни станции. Ние го можехме и го направихме. Пречиствателните станции, Провадия беше всъщност първата, след това се появиха Казанлък, след това Бяла Слатина, Костинброд, Мездра, Нови пазар, в които ние произведохме част от съоръженията. Видяхме, че се справяме много добре и въпросът, който дойде в последствие като втори, беше защо е необходимо много фирми да се занимават с всъщност една дейност. Тоест, ние решихме, че най-доброто решение е да предложим цялостния пакет на клиента, с изключение, разбира се, на грубите строителни дейности. Какво е нашето предимство? Нашето предимство е, че ние произвеждаме оборудване, което е специфично и което е специално проектирано и произведено за вашата пречиствателна станция. Благодаря, господин Владимиров. Чухме за една разрастваща се компания, която е за специално един регион много важна, както за работна ръка, така и за цялата страна във връзка с изграждането на нови пречиствателни станции. В тази връзка чухме изпълнителя, а сега ще дам думата на проектантите. Госпожа Дашинова. Уважаеми господа, здравейте, колеги! Казвам се Вили Дашинова, много от вас ме познават. Управител съм на фирма Реко Инженеринг. В началото искам съвсем накратко да представя фирмата. Съвсем накратко, просто за няколко минути. Фирмата е създадена през 1996 година от проектанти от Водоканал проект и първоначалната дейност на фирмата беше проектиране на пречиствателни станции за битови и промишлени отпадъчни води. Впоследствие започнахме проектиране в сферата на водоснабдяването, канализацията, пречистване на природни води, а също така и депа за отпадъци. Общо взето правим работни проекти, проучваме експертизи, упражняваме авторски надзор по време на строителството. Сега съвсем накратко ще кажа кои големи проекти сме реализирали, за да докажа откъде идва нашето самочувствие да смятаме, че имаме визия за това къде трябва да бъде мястото на проектирането. Първо по програма ИСПА ние сме изготвили идейния проект за пречиствателна станция на град Русе.
която е за 240 хиляди еквивалентни жители. На базата на нашия идеен проект беше изготвена апликационната форма и ние бюджетирахме обекта, на практика определихме финансовата рамка. Впоследствие това е един успешно реализиран проект по програма ИСПА. Вие го видяхте в предишните презентации. Другия голям проект е водопровода Сливо поле-Русе, като това беше едно голямо предизвикателство за нас, защото там изготвихме работен проект и проектът се финансира по така наречения червен фидик. Ние упражнявахме авторски надзор по време на строителството. Голямото предизвикателство идваше от там, че водопровода е от стъклопластови тръби, така беше по задание, диаметър 1200, като трябваше да съчетаем този материал на тръбите и льосовите почви в района. Изискванията към полагане на тръбите, другите изискванията на наредбите за плоско фундиране. За нас беше много голямо предизвикателство, ние се гордеем с този проект, който освен това беше, приемателната комисия беше в деня на изтичане на срока за строителство. Тоест това е един от малкото обекти, който беше изпълнен абсолютно в срок. Не знам колко са другите проекти. Освен това, ние сме работили по програмата за стари щети. Казвам това, за да се види, че там бяха съвсем различни изискванията за финансиране на проекти. По наши проекти е изградено депото за опасни отпадъци в Неохим, град Димитровград, а също така и целият обект за стари щети за стария содов завод в град Девня. И двата обекта са успешно реализирани. При стария содов завод има реализирана по наш проект и пречиствателна станция за инфилтрата, която работи безотказно и прекрасно. Бих препоръчала на всички, които имат възможност да отидат да я видят. По околна среда, вече по оперативната програма, един от големите проекти, по който сме работили, е магистралния водопровод от Среченска бара до град Враца. Когато тук колегите от община Враца коментираха проблемите с проектите, този беше оставен като четвърти етап. И аз по-нататъка, когато се спра на проблемите за проектирането, искам да кажа, че това е един проблемен проект не от гледна точка на проектирането толкова, колкото от гледна точка на процедурата, която не е свършена от други инстанции. И ние трябва да ги кажем кои са тия инстанции тук. Благодаря, госпожо Даршинова. Бяха издигнати доста проблеми, свързани с проектирането. Виждам, че се записват усилено тези проблеми и вярвам, че ще бъдат предоставени на министрите, така че в скоро време да имаме и решение на тези неща. Много пъти днеска се каза за човешкия фактор в целия процес и за капацитета на този човешки фактор. Сега ще се насочим към една посока, свързана с обучението на хората, и затова давам думата на господин Михайлов, директор на Центъра за професионално обучение към БАФ. Здравейте, колеги! Аз ще бъда максимално кратък, защото в рамките на тези 20 минути трябва да се вместим двама души, които да представят заедно с Utilities темата. Центърът за професионално обучение към БАФ беше лицензиран 2012 година, но историята му е далеч по-дълга. Аз всъщност няма да се спирам на темата необходимост от обучение. Всички са съгласни, че има такава нужда. Ако питате който и да е ВиК управител, той ще ви каже, че е страшно необходимо. Но нещата така или иначе не върват толкова гладко, колкото изглежда. Защо към БАФ е създаден този център? На първо място, защото това е най-голямата асоциация във водният сектор, която притежава и материалния и човешки ресурс, капацитет да прави качествено обучение, съобразно изискванията на Националната агенция за образование и обучение. И освен всичко друго, този център, създаването му е една одисея, изстрадана в 3 международни проекта, които минаха прекрасно, с висока оценка, в които ние успяхме да добиеме не само, как да кажа, опит как се прави такъв център, но и доста методологични, технологични сръчности. Участвахме в рамките на проекта, да кажем, с Делавър в Съединените щати и пряко в обучението на американски оператори в рамките на
Train of Trainers програмата за тези инструктори, които в България ще работим. Така или иначе, някъде ще ви кажа, от 2005 година на една среща, пак тук в Шератон, затова имам и цял филм, в присъствието на министър Церовски, Бог да го прости, в присъствието на двама кметове на Софийска община, на Джевджет Чакъров, който тогава беше председател на Комисията по околна среда, журналисти Диляна Грозданова и така нататък, Валери Николов като заместник министър на регионалното развитие. И поне споменах покойници, все пак ще кажа, че тогава беше и заместник министъра на околната среда и водите Куюмджиев, който може да потвърди, че това се е случило. Тогава още беше казано, че този център задължително трябва да стане възможно по-бързо. Така или иначе, 2005 година. Това стана едва 2012 година. Лицензията ни позволява да обучаваме хора над 16 години, завършили средно образование, поне средно образование и, разбира се, позволява да се започне от нулата. Тоест, човек, който никога не е имал нищо общо с ВиК, би могъл, ако, разбира се, намеренията са му такива, да се впусне в професията ВиК, т.е. да започне обучението от самото начало. Основната дейност обаче е фокусирана върху обучението на техническия персонал на водните оператори, подобряване на тяхната квалификация. Основна цел и основна задача, аз няма да ги цитирам, за да не се бавя повече, но ясно е, че става дума за обучение, което трябва да осигури качество на услугата. Организационната структура, аз съм показвал този слайд, но все пак трябва да знаете, че в пряко сътрудничество с Съюза на ВиК операторите и Университета по архитектура, строителство и геодезия, с съответни офиси и регионални бази, ние успяваме с помощта на управителния съвет и учебно-методичен съвет да координираме нашата работа и да отговаряме на непосредствените нужди на ВиК операторите. Самата структура на обучение е тристепенна. Представя съм само една примерна такава за пречиствателна инстанция за отпадъчни води, в които имате първо ниво основен курс и след това специализирани курсове. И накрая трето ниво, където става дума за управление на човешки ресурси, на активи, бенчмаркинг и така нататък, с европейско законодателство и прочее. Имаме и препоръка за отделните професии, или длъжности, какво трябва да се включи в обучението на тези хора. Тук са едни слайдове, които показват, проведени вече курсове. Извадил съм нещо от стратегията, върху която акцентира и господин Русев. Стратегията, която много честно, откровенно ни показа колко сме назад в изпълнението на задачите и какво трябва да се прави по-нататък, че трябва да се построят 470 пречиствателни станции за отпадъчни води и 50 за питейни води до 2015 година. 2015 година е година. А 2012 май беше построена една. Това са нашите темпове. И тук се появява ония въпрос, кой, дето си го така задаваме по други поводи, кой ще прави всичко това, кой ще обслужва всички тези съоръжения. Това са хората, които, както е записано в стратегията, в съответните резюме, разбира се, в бяло. Трябва да бъдат приети и политики за подобряване на образованието и обучението в дружествата за по-добро заплащане на квалифицирания персонал. И надолу е казано, че повишената автономия също задължава да бъдат предявени минимални изисквания към ВиК операторите за условията за обучение на персонала им. И отново, наредбата, в която трябва да има минимални изисквания към ВиК операторите и тя ще гарантира минималните нива на капацитет и квалификация на служителите на операторите и ще изисква ефективна планове за образование, обучение, сертифициране и подмяна на персонала на ВиК дружествата. Народно цитирам тези неща, защото това е стратегия, в която ние стъпваме здраво, за да развиваме по-нататък нашата дейност. Какво асоциацията, центъра и респективно асоциацията горещо застъпва, за да имаме наистина едно стройно и ефективно обучение.
както виждате, на приемането на наредбата, в която всички технически служители трябва да бъдат лицензирани, да бъдат сертифицирани от лицензиран център за обучение и да имат удостоверение за това. В рамките на една година новопостъпилите да преминат задължително основния курс на обучение, а по-нататък, разбира се, могат да развиват своята квалификация в специализирани курсове на обучение, които могат и да не са задължителни. И на всеки 3 години с опреснителни кратки курсове да подновяват своите познания. Нивото на квалификация, казахме, може да се повишава с специализирани курсове, а при промяна на работното място в сектора самият технически служител да върви със своята си удостоверение за квалификация. И при промяна на работното място, разбира се, да може да се конкурира с други. И не на последно място, което и с професорите сме се разбрали, трябва по някакъв начин да обвържем и трудовото възнаграждение с степента на квалификация, нещо, което е съвършено естествено. Искам да ви представя, като едно от последните неща, които ще кажа, е нашия план график за първото полугодие на годината, на 2015 година, в която имаме за първото ниво основни курсове по пречистване на води, предназначени за питейно-битово водоснабдяване, отпадъчни води от населени места и водоснабдителни и канализационни мрежи и съоръжения. За второ ниво имаме специализирани курсове. QGIS е един софтуер, който определено ще помогне с справянето с мастер плановете, заснемайки и уточнявайки параметрите на всички агломерации, механично пречистване на отпадъчни води, биологично пречистване на отпадъчни води и третиране на утайките от пречиствателни станции за отпадъчни води. И тогава такива въпроси, като вече сме имали такива курсове за утайки, който беше зададен на госпожа Ивелина Василева, как да третираме утайките и какво да ги правим, ще бъдат излишни. Такъв курс имаше, пак повтарям, и там са засегнати както технологични, така и законодателни аспекти на въпроса. Завършвам с това, че центъра е отворен и постоянно прави това за провеждане на курсове по изискване на операторите или на проектантите. Такъв беше проведен по отношение на поискане на проектантите от главен ректор професор Арсов, и това бяха трите теми: съвременни тенденции при развитие на и най-добрите налични практики, съвременни методики за оразмеряване на съоръженията за биологично пречистване и съвременни тенденции при технологията за биологично стабилизиране на утайки и отпадъчни води от населени места. Интересът беше огромен, снимките са така, понеже беше затъмнена максимално залата, над 30 души, и този курс вероятно ще бъде повторен, защото, пак повтарям, интересът е огромен, много хора останаха разочаровани, че не можаха да се включат. С две думи, трябва да има обучение, трябва активно да се включим в това, защото тази дейност, като всеки ВиК оператор грубо може да ви каже, това е чист разход, многократно после се възвръща с печалба за самият оператор. По-добра услуга, по-ефективен начин на управление на ВиК системите. Благодаря. Благодаря на доцент Михайлов. Сега ще продължим тази тема с Теодор Даскалов от екипа на Utility Services. Уважаеми колеги, знам, че сме на края на силите си, затова ще бъда максимално кратък и фокусиран върху темата. Управление, управление, управление. За да се вържа с темата на цялото нещо събитие, предизвикателствата пред проектите по Програмата за развитие на селските райони и ОПОС, ВиК отрасъла още в края на 2006 година беше представен с две много сериозни предизвикателства. Първо, че всички тези изградени ВиК съоръжения трябваше да бъдат поети от ВиК операторите за последваща експлоатация и управление. Дали ще ги наречем водни активи, дали ще ги наречем правни аспекти, дали финансово ще ги осчетоводяваме, дали ще ги управляваме на терен. Първо много сериозно предизвикателство, което трябва да се извърши от съответния управленски капацитет. И второто много сериозно предизвикателство, че ако върнем лентата назад, 2006 година,
ВиК отрасъл вече има закон за регулиране на ВиК услугите, бизнес планиране, 5 годишни първи регулаторни период за изпълнение и около 12 000 служители в 56 ВиК дружества, сега оператори, които управляват всички наши системи. Много сериозно предизвикателство към онази дата и всичко това изискваше няколко нови момента и цяло нов подход при управление на услугата. Ако до тогава говорихме за експлоатационни дружества, които просто продават вода на абонати, към 2007 година имаме нов подход. ВиК оператори, които предоставят комплексна услуга на крайни клиенти. Всичко това поставя ВиК операторите пред изцяло нов аспект на взаимодействие и голяма част от менеджерския екип не беше готов на този етап да поеме това предизвикателство. Частични курсове, неясна концепция от страна на регулатора, който също се учеше в този момент. Министерството, което трябваше да развива новите програми в лицето на регионалното развитие на околната среда. Всичко това изискваше един цялостен нов подход, който на този етап не съществуваше. Това налага развитието на една изцяло нова създадена практическа програма за реализация, която ние заедно с Института за следдипломна квалификация към УНСС нарекохме икономика и управление на ВиК отрасъл. С няколко много ключови акцента. Цялостно управление на взаимоотношенията в отрасъла, нивата на услуги, тяхното постигане, правната и регулаторна рамка, въвеждането на правото на Европейския съюз, разглеждане на водните услуги от гледна точка на тяхното финансово ценообразуване, управлението на инвестиционния процес, правилата за работа по ФИДИК, жълт и червен, управлението на клиентския процес, развитието на човешките ресурси в отрасъла и бизнес планирането и изпълнение на регулаторните изисквания. Програмата беше създадена в рамките на една академична година с 3 семестъра, 2 работни зимен и летен, плюс 1 семестър за подготовка на дипломна работа. И изключително важното е, че като държавно призната програма, тя завършва с специализация, издаване на удостоверение, свидетелство за професионална квалификация по икономика и управление на ВиК отрасъл. Тоест един изключително стандартизиран и утвърден продукт. Благодаря на лекторите. А сега ще дам думата на господин Иван Иванов за закриване на срещата. Искам да ви уверя, че ще продължим да търсиме истината от институциите, от първа ръка да получаваме информацията, като Българска асоциация по водите ще се стреми да връщи обратна информация до институциите на базата на вашите мнения, становища и конкретно от днешното събитие ще помоля моя екип да обобщи казаното и всички предложения, становища, забележки към оперативната програма, за да ги предоставиме на Министерството на околната среда и водите и Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Не искам да ви задържам повече. Благодаря ви, че в така напрегнатото ежедневие останахте до край и се надявам да ви видя и при следващи наши събития. Благодаря.